На 26 км северозападно от Смолян, в подножието на най-високите върхове на Родопите Перелик и Карлак, се намира село Мугла, прочуто с традиции, предания и обичаи, които и до днес се тачат и се предават от поколение на поколение. Поглед от високо към селото разкрива живописна гледка на безкрайно развълнувано море от върхове, гори и поляни. Понякога сурова и дива, природата тук е величествена и красива. Поляните са килим от пъстри цветя и многоуханни билки. Хората са гордостта на селото. Вглеждайки се в лицата на тези хора, не може да не си помислим за изконното население, населявало Родопите, траките. Откъде и кога точно те са дошли и са завладели Родопската област, досега не е установено. Знае се обаче, че тук те са прекарали продължителен исторически живот, изпълнен с редица чужди завоевания и грабежи. Те представлявали самостоятелен клон от индоевропейската етническа общност и били според Херодот най-многобройният народ след индийците. И ако са могли да се обединят под скиптъра на един владетел и да бъдат единодушни, те щели да са непобедими и много по-мощни от всички други народи. Траките били силни и високи хора, истински великани и столетници. Имали буйни червени коси и бради, бяла кожа и сини очи, хранили с много месо и риба и твърде малко хляб. На кърмачетата са давали понякога да пият конска кръв. Обичали и виното, а тракийското вино било прочуто. Едни далечни праотци се явяват тези велики траки на хората, за които ще говорим, и за местността, в която ще отседнем в днешното предаване. Ще се запознаем с обичаите им, ще погледнем отблизо техния бит и ще се помъчим да се преселим в техния живот. Пожелавам ви приятно гледане. В днешно време постоянното население наброява 455 жители на това прекрасно родопско село Мугла. Настроението и животът им е в пълна хармония с природата. Гостоприемни, дружелюбни, топли и спокойни, ще ви посрещнат от сърце, ще ви подслонят и нахранят с вкусни мугленски ястия, кускус, пироли, люта, клин, ще ви попеят и ще ви накарат да запеете с тях. Ако искате да избягате от шума на забързаното ежедневие, елате да видите как живеят хората в Мугла. Животът в селото е свързан с земеделие и животновъдство, дърбодобив и занаяти. И днес в Мугла може да се види жена, надвесена над стар дървен стан, да вплита с невероятен усет за хармония вълнените нишки във всички цветове на дъгата. Самобитността и колорита на Мугла са бита и културата, обичаите и традициите, ревниво пазени и предавани от поколение на поколение.
Между много празници най-популярните са Едрелес, Гергьовден, който се празнува, разбира се, на 6 май. Но този ден се става рано сутринта, за да се измиеш с роса за здраве, бодрост и дълголетие. Налива се вода от лековити извори, берат се билки и коприва, с която се прави клин. Пекат се агнета и се сяда на трапезата с близки, роднини и гости. Другият голям празник е Предой. В средата на месец май дойните овце се събират и се карат на мандрата. Там се доят и се прави бито сирене и мляко, прочути по вкус. Който не е опитвал тая благодат, той нищо не познава от природата. Традиционният празник на село Мугла е на 2 август и се нарича Сраделято. Един самобитен празник, известен само в този край и се празнува само в Мугла. На този празник най-важното нещо е, че от незапомнени времена се твърди, че слънцето слиза от небето, за да се изкъпе в бистрите води на Мугла, да се наметне с белия амурлук и да се приготви за зимата. Всъщност това е Сраделято. Как се празнува този празник? Берат се китки. От набраните китки се правят китки за всеки член от семейството, които се поставят в бяла харкума, меден съд, пълна с вода и се изнасят на месечина и звезди. Престояват през нощта, покрити с бяла кърпа. На сутринта хората се събират на яза, на извора, където преди това е дошло слънцето, изкъпало се, наметнало е амурлука и се отишло, а старите жени се събират на яза да поят китките. Най-възрастната жена взема една от китките и пличка пръска с вода всички наоколо за здраве. На всяка китка се пое песен и по съдържанието й се гадае съдбата на притежателя й. От останалата лековита вода се носи вкъщи за здраве. Това е празникът на Мугла. Аз лично не познавам друго село в Родопите, което да тачи не нещо друго, а слънцето. Може би е останало от древните траки и от техните божества. Знаем за Дионис и култа към Дионис. Знаем за Орфей и че той е оттам, от подножието на нашият голям Карлък. Знаем, че той е пял някъде по тези скали, свирил е. Знаем, че Родопа планина е закърмена с изкуството на Орфей, с неговата душа и неговото сърце. И като ги съберем заедно тези две божества, и като се вгледаме в нашия родопския фолклор, и като се огледаме в хората, които живеят около нас, като че ли ни става ясно защо Родопа планина е толкова привлекателна, и толкова хубава, и толкова песенна,
и толкова човешка. Живейте до 120 години! Нека оставим хората при